живота понякога чувстваш се никой. Сред 8 милиарда теб, кой ли те пита? Един пише песни, друг пее високо. Почти всеки търси адрес и посока. Докато някой редовно спортува, от знание и прогрес друг се вълнува. Един строи сгради, друг гледа градина, а трети продава смартфон в магазина. Но има ли друго, освен твоята дарба? Какъв принос имаш сред 8 милиарда? Мечтаеш да видиш промяна в света, но сам няма как да оставиш следа. Дали пък не е по-добре вместо да се мъчим сами, да работим съвместно? Наистина, тази земя е огромна. Но щом благословени, постигаме много. И тъй, изповядвайки обща конфесия, започваме с тази малка дума еклесия. А като дойде в околностите на Цезарея Филипова, попита учениците си: според както казват хората, кой е човешкият син? А те отвърнаха: едни казват, че е Йоан Кръстител, други пък Илия, а други Еремия или един от пророците. Попита ги: вие какво казвате? Кой съм аз? Симон Петър отговори: ти си Христос, син на живия Бог. Исус му каза: блажен си, Симоне, сине Йонов, защото плът и кръв не са ти открили това, но моят Отец, който е на небесата. Пък и аз ти казвам, че ти си Петър. И на тази скала ще съградя моята църква. И портите на ада няма да я надвият. Нека Господ да благослови своето слово. Ще наведем глава за молитва. Благословени Спасителю, благодарим ти за възможността да бъдем в Твоя дом. Благодарим ти за това, което ни обединява, и то е Твоята личност и Твоето дело. Благодарим ти за центъра на нашата вяра, Твоето възкресение. Благодарим ти за центъра на нашата надежда, изкуплението и спасението на всеки, който вярва в Теб. Стъпили здраво на тази основа, Господи, ние те молим за всяка нужда, която може би днес ние сме донесли пред Тебе. От хората, за които се молим съсредоточено и постим като църква, до всеки един с нещата, които само той или само тя или само тяхното семейство знаят. Господи, молим Те, дай своето избавление, дай своя път напред, дай своето изцеление, дай, Господи, своята помощ. Ние знаем, че Ти си в нас. Ние знаем, че от Твоето присъствие никой не може да избяга, дори да се опитва. Ние знаем, че това присъствие носи благост, носи мир. И единствено по наш избор ние позволяваме живота ни да бъде по някакъв начин нарушен, грях да влезе в него. Господи, помогни ни да правим правилните избори в живота си. Молим Те за служението Ти навсякъде по света, особено за страните, в които църквата Ти е гонена, особено страните, където вярващите са затварени заради Твоето име, където Библии са изгарени, където веста за Христос е по-скоро опасна вест, а не блага вест. Молим Те за множеството страни, в които има и войни днес, природни бедствия. Планетата е усеяна с болка и с нужда от това Ти да се намесиш. Затова, Господи, съвсем смело поглеждаме в страниците на Твоето Слово и казваме: дойди, Господи Исусе, нека правдата Ти се възцари, нека Божието царство да бъде веднъж и завинаги установено. Но осъзнаваме, че само в Твоята власт и в Твоето знание е деня, когато това ще стане. Затова, докато сме на тази земя, дай ни да бъдем достойни представители на това царство. Носейки името християни, хората наистина да различават между нас и останалите и да виждат Тебе в начина, по който живеем, по който говорим, по който мислим, по който реагираме на обстоятелствата, общи понякога за всички. Молим всичко това, осъзнавайки, че ние сме Твоето общество, с пълната отговорност и страхопочитание. И Те молим, отговори на молитвите ни заради Твоя Син Исус, който е наш изкупител и спасител. И всички заедно ще кажем: амин. Благодаря ви. На 21 януари, преди 500 години и 10 дни, почти до деня,
21 януари 1525 година драматични събития се случват в един град не толкова далече от София. Град Цюрих. Градът съществува и до ден днешен в Швейцария. Те са ни описани тези събития от един човек, който е най-вероятно очевидец на случващото се. Една група, около 20-25 човека, са събрани в дома на един вярващ. Името на този човек е Феликс Манц. И те се молят към Бога с сълзи за водителство. Мартин Лутер, големия реформатор, известен на нас като такъв, тогава съвременник техен, човек, който е бил августински монах, достига до много интересни заключения за това каква трябва да бъде църквата, изучавайки просто Божието Слово. Той няколко години по-рано, през 1517, 7 години по-рано, е оповестил своите тези, 95 твърдения против индулгенциите, против папизма. Това е станало доста по-рано. А тази група вече от месеци, ако не и повече от година, се събират и правят нещо нечувано. Четат и тълкуват Новия Завет сами, като се опитват да го разберат от оригиналния му език. През превода на латински и разбира се нещо ново, има и части преведени от Божието Слово директно на немски език. Така че те сравняват тези преводи и се опитват да разберат какво им говорят писанията и всъщност усещат, че това, което четат, не съответства на 100% на това, което виждат, че църквата прави. И очевидецът на това събитие от 21 януари 1525 година описва какво се случва там последния начин. Аз ще ви го прочета. След молитвата, си спомня този човек, Георг от дома на Якоб се изправи и настоятелно започна да умолява човек на име Конрад Гребел в името на Бога да го кръсти с истинското християнско кръщение въз основа на вярата му и знанието му. И когато той коленичи с такова искане и желание, Конрад Гребел го кръсти, защото по това време нямаше ръкоположен служител, за да извърши такова дело. Георг на свой ред след това кръщава Конрад и останалите в групата. Тази случка е особен момент в избистрянето на идеите на реформацията. Достигайки до момент на една радикална реформация, едно движение, което по-късно ще бъде наречено движение на анабаптистите. Думата означава онези, които наново кръщават или прекръщават, дума с която са били обвинявани тези движения, тези хора, че не признават кръщение без вяра на невръстно дете, а искат човек да бъде кръстен тогава, когато знае кой е Исус Христос, когато го е приел за Спасител и може съзнателно да изяви вярата си. Ето и някои от убежденията на тази група хора. Говорим за църквата тези дни, искам да ги чуете. Те се виждат на първо място като хора, посветени на изучаването на Божието Слово. Няма да скрия от вас, че тази история не я разказвам като някакъв пример. Тя е история на нашите корени. На основите на разбирането на протестантските и евангелските църкви, особено евангелските църкви в днешно време. Те се виждат като хора на Библията. Те искат да я притежават, те искат да я четат, те искат свободата да могат Господ да им говори от нея. О, не, те не нарушават догмите на църквата, не се опитват да измислят някакви учения, които ги няма там, но те сверяват, когато пастирите им говорят от амвона, дали това е така? Дали наистина това е нещото, за което Библията говори. Те са хора посветени на писанието. Освен това, те са и хора, които твърдят, че кръщението на един човек, когато става християнин, може да бъде единствено и само по вяра. И може да бъде резултат спасението му единствено и само по благодат. Не можеш да го заслужиш, не можеш да го изработиш, не можеш да си купиш индулгенция за него, не можеш да платиш за него, не можеш да построиш манастир, за да го получиш. Тия неща са хубави изключения на индулгенцията, биха били полезни, може би, но те не могат да ти дадат спасение. То може да бъде само по благодат. Затова човек се кръщава единствено и само по вяра. Те са вярвали и още нещо. Те са вярвали, че църквата и държавата е добре да бъдат разделени. Че държавата си има своята сфера на влияние и тя е дадена от Бога и властта е дадена от Бога, но не винаги държавата следва Библията. Затова църквата трябва да остане следваща Библията. Да, на добри граждани, където се налага, тогава, когато държавата не се намесва в ущърб на Библията и на Словото. Интересно твърдение. 500 години по-рано от нашето време. Нещо повече, те са ръкополагали и хора директно в тези общества сами.
Не са вярвали, че човек трябва да има специално ръкополагане през всичките светии, за да може да достигне до него. И ако Господ призове някого, може би следващата точка добре да се появи, то тогава този човек ще може по този начин да бъде признат в служението. Те са били готови заради вярата си да жертват живота си. Всъщност, повечето от водачите на така наречените анабаптистски движения са убити в периода 1527-1529 година. Огромна част от тях са удавени като показна екзекуция. Искате кръщение по вяра, правите го второ, ето ви трето. Щом искате вода. Точно така са го наричали. Третото кръщение. В кавички. Много от най-известните радикални реформатори по този период са изгорени публично. Манц, в чийто дом споменахме преди малко, е удавен на 5 януари 1527 година. Само 2 години след случката, която ви разказах. Гребел умира в затвора, очаквайки екзекуция през 1526. Блаурок, още едно много известно име от това време, е изгорен на клада през 1529 година. Това са гравюри от това време, обхващащи тези събития. На 17 май 1527 година в Ротердам, например, в Германия, един много известен радикален водач на име Майкъл Сатлер, заедно с още 13 други разпознати вярващи анабаптисти са заловени. Знаем за тях, защото онези, които са ги екзекутирали, са ги измъчвали и на измъчванията са били правени абсолютно подробни записки. Какво ги питат и те какво отговарят. Били са процеси, в определен смисъл, от името на властта и католическата църква. Но той заедно с още 13 са измъчвани, за да се отрекат от убежденията си. Интересно може би да ви кажа за какво точно са били готови да умрат. Интересно е какво ги обвиняват. Обвиняват ги по учение, че кръщението не може да допринесе за спасението на човека. Има нужда от вяра в Христос. Обвиняват ги, че християните, тези анабаптисти, не искат да влизат в съдебни зали, не искат да свидетелстват, не искат да занимават с земните съдилища. Те казват, Христос е казал да бъдем честни, дато ни да бъде да, нето ни да бъде не, ако всеки живее по този начин, няма да има съдилища. Затова отказват да се съдят. И това е престъпление. Оглавно, очевидно. И още нещо, че ако турците нападнат страната, не забравяйте, това е 1530 година, някъде 27 година, християните е добре да не им се съпротивляват с оръжие и да убиват като тях, а да се молят към Бог, Бог да ги избави. Пацифизъм, да, и то в доста крайна мярка. Но най-възмутителното, за което е обвинен Сатлер, и специално настоява и не е готов да се откаже от това твърдение, дори и това да коства живота му, и му коства живота, е, че, цитирам, кръщението е за вярващите, не е за бебетата. Майкъл Сатлер е изгорен, жена му удавена 3 дни по-късно на отделна екзекуция. Императорска заповед от 1528 година официално е издадена срещу тези вярващи, като гласи: според духовните закони и според законите на империята, анабаптизмът е забранен със заплаха от смъртно наказание. Ако някой би кръстил себе си или някой друг за втори път според вярата си. Днес още се изследват архивите в Швейцария и Германия за разпитите на анабаптисти до 1540 година, само за 15 години. Могат да се изброят над 280 малки, нелегални, ако искате, общества от вярващи на териториите на днес на Швейцария, Германия, Белгия, Нидерландия. Само в областта на Тирол в периода 1527-1529 до сега са открити съдебни процедури на над 500 анабаптистки вярващи. Изтезавани, измъчвани, не отрекли се, убити. Почти половината от тях са жени. Това не е мъжко движение. Това е движение на вярата, което е готово да пожертва живота си. През 1539 година, например, една мъченица от Ротердам на име Агнес Янс, вдовица, минути преди да бъде запален огъня на краката и вкладата под нея, съветва невръстния си син. Едно момче на име Йохан, на 9 години. Дава ти възможност да му каже нещо. Поне за бъдещото поколение да остави пример. Какво му казва тя от кладата?
чуе целият площад. Казвам му така, ако чуеш, сине, че някъде има бедно, просто, отритнато и преследвано стадо от вярващи, което е презряно и е отречено от света, присъедини се към него. Защото където чуеш, че е кръста, там е и Христос, там е и църквата. Разглеждаме тези дни какво означава думата църква и какво би трябвало да разбираме ние под нея. Дадохме си обяснение, че първото използване на църква още от времето на Исус е малко по-различно в разбирането, отколкото ние днес като че ли сме го превърнали или леко променили. И миналата неделя говорихме малко за това, че всеки, който твърди, че е християнин, ти и аз, особено 2 или 3 събрани на едно място, твърдейки, че са християнска църква, ние всъщност носим огромна отговорност. Не е само привилегия Христос да бъде между нас, както е обещал Новия Завет, но една отговорност, защото ние пряко отговаряме за качеството и за нивото на вярата на християнството в нашето поколение. Хората не могат да видят Христос. Той не ходи по улиците в днешно време, както е ходил в Ерусалим преди да бъде умъртвен и след това погребан и преди да възкръсне да се възнесе. Днес той ходи чрез хората. Ходи чрез мене и чрез тебе. Хората разбират за християнството от моето поведение, от твоето поведение. Ние сме в определен смисъл настойници на вярата, настойници на църквата, ако искате. Не управляващи. Отговорни значи тази дума. За това какво хората виждат в християните днес. Казано по друг начин, ние определяме как изглежда християнството. И Бог ще ни държи сметка за това. Какво християнство показваме. Ние определяме как действа християнството. Какво правят християните, когато са провокирани или когато имат нужда да направят нещо смислено в този живот. И най-важното, ние определяме как реагира християнството към културата и към съвремието. Искам днес да продължим от там, откъде спряхме миналата седмица. Стъпили здраво на някои от прадедите ни във вярата, поне от времето на реформацията. Искам да продължим с нещо интересно, поне за мен. С няколко думи искам да поговорим за думата църква. Думата църква. Надявам се аз, че всички знаем, че Новия Завет е написан на гръцки език. Нали знаете това? Стария Завет е на еврейски, Новия е на гръцки. Има части от него на арамейски, но те са много малко, само когато е цитиран човек, който е говорил на арамейски. Гръцки, това е думата. И първата гръцка дума, която е преведена в повечето случаи с думата църква в нашия Нов Завет, е точно този термин, който вече ви се набива в главата и то не е случайно. Еклесия. Еклесия или еклесия. Малко по-лесно го произнасяме на български, но тогава имало 2 ударения по това време. Еклесия всъщност е правилното произнасяне. Всъщност еклесия в онова време, пък и изобщо в цялото време, когато е използвана на гръцки език, не е всъщност религиозен термин. Тя е един термин, който простичко означава думата събрание. Събрание на хора. Това значи думата еклесия. Може да имате събрание или еклесия от мъже, може да имате еклесия от жени, може да имате еклесия от войници, може да имате еклесия от граждани. Всеки път, когато група се събира с конкретна цел и се съединява в някаква група, в някакво събрание извън общо приятия народ и общо приятата маса, думата е еклесия, събрание на хора. Всъщност има нещо много интересно. Този термин еклесия в гръцкия Нов Завет винаги, но не абсолютно винаги, се превежда с думата църква в нашия превод, но всъщност има места, на които същия термин не е преведен с думата църква. И може би вие ще ми обясните по-лесно, дори само като го прочетете един от тези текстове, защо това е така. Например, Деяния, доктор Лука, автора на тази книга Деяния на апостолите, записа пътуванията на апостол Павел. Знаете. И в един момент Павел посещава Ефес. Той върви, посещава места, разпространява Божието Слово. И в Деяния 19 глава ни се обяснява, казва ни се от Лука, който му е съпътник тогава, то става като пътепис, че Павел започва да проповядва в този град, в Ефес. Че Бог прави нещо уникално в света, защото този човек кани всеки, който е готов да признае, че Христос е Спасител, да дойде, да чуе и да приеме Спасителя. И много хора почват да следват това учение. Започват да повярват в Христос. Но там в града има една гилдия. Гилдия от занаячи. Хора, които обработват метал, сребро, злато. И основната им задача е да изработват идоли
на една богиня. Богинята Артемида. Богинята Ефеска. Изведнъж тази гилдия е силно притеснена, защото ако всички станат християни, познайте какво ще стане с техния бизнес. Никой няма да купува мъничките статуи, които те произвеждат от злато, сребро и други метали на богинята Артемида. Затова те организират протест. Разбирайте, бунт, размирици, с готовност за саморазправа. Целта е да изгонят Павел и неговата група от града. И Лука описва какво се случва в този бунт. Няма да го чета, просто ще го преразкажа. В описанието на бунта той използва тази дума еклесия. И предполагам, няма да се изненадате, че тя не е преведена с думата църква. Вижте как е преведена, Деяния 19:32. И така, едни викаха едно, размирици в средата на града, хванати са Павел и съдружничество му. Въпросът е дали ще ги линчуват или не. И така, едни викаха едно, а други викаха друго, защото събранието беше разнородно и повечето не знаеха защо се бяха стекли. Думата събранието е същата тази дума, еклесия. Защо е преведена тук със събрание? Защото това значи. Група от хора събрали се с конкретна цел. Разнородно е в смисъл на объркано, не единодушно, какво искат. Някои крещяха едно, други друго. Повечето хора дори не знаеха защо са там, описва Лука, но бяха в тълпата. Това, нали, тук в България никога не се случва. Някои хора, ако преведат тая дума с еклесия, може да си помислят, че е описание на годишно събрание, но не е. Става дума за нещо съвсем различно. Тук важното е, че една и съща гръцка дума, 99% от случаите се превежда с думата църква, когато става дума за събрание на вярващите, но е дума, която всъщност означава, тя не е религиозна дума, думата събрание. Буквално би трябвало да се превежда събрание навсякъде. Откъде тогава идва традицията да бъде превеждана с думата църква? Изследвали ли сте някога тая дума? Нека да ви помогна, ако не сте го правили. За да си отговорим, трябва да се върнем в 4 век. Исус казва, към този текст след малко ще се върнем подробно накрая, аз ще изградя своята еклесия, моето събрание. 40 години, в първите 40 години на първи век. 380 години по-късно. Християнството вече е легализирано, установено е в Римската империя и в крайна сметка се превръща в религия на Римската империя. Това само по себе си е една невероятна история. Хората биват освобождавани от тъмници, от затвори, защото някои от най-тежките гонения срещу християните са точно преди, по времето на Константин, да им се даде свобода. Има огромен бум на християнство. Не, че то не е расово през тия 4 века много силно. Най-силният, най-големият растеж на църквата е точно тогава, по време на тия гонения. Но изведнъж християните стават страшно много трудно да се събират по домовете, търсят се места, на които те да се събират. А някои наемат сгради, други обединяват къщите си и правят нещо като по-общо помещение за събиране. Някои превземат и превръщат езически храмове в християнски. Било е традиция това нещо. Не само християните са правили това. В България имаме доста исторически доказателства за това как едни сгради са били храмове, пък после джамии, пък после пак храмове и така нататък. Но през 4 век е трябвало по някакъв начин тези места, на които християните се събират, да бъдат озаглавявани, да бъдат описвани. И тогава църквата започва да използва една дума, тя отново е гръцка, звучи така, кирикос, която буквално означава дом на господаря. Не Кириос, Кирикос, това е друга дума. Има сроден корен с думата Кириос, което значи Господ, Господар. Тоест дом на Господа, може да го преведете, дом на господаря обаче, няма да е лош превод. Всъщност думата Кирикос или Кириакон не е отново религиозен термин и може да бъде дом на който и да е господар. В Германия, след като Евангелието се разпространява там, това точно е била думата, която използвали. Когато искали да кажат за дома на Господа. Аз не говоря немски, но думата звучи горе-долу така, кирхе. Ще ни бъде интересно откъде произлиза думата църква на български. Ето какво твърди тълковния речник. Цитирам. Българската дума църква произхожда от старобългарската дума цръки, произлязва от праславянската сърки. Тя от своя страна е заемка от старо-високонемската дума кирхе или кириха, произлязва от старогръцката кириакон. Ето ви директна линия. На български език се употребяват и дублетните черква
И Черкова, онова знаменито изречение, с което започва подигото. Черкова пусна. Иван Вазов. Нашата дума църква директно може да бъде отнесена през цялата тая традиция, минавайки през половината Европа, за да стигне до 4 век към друга гръцка дума. Неупотребена в Новия Завет с идеята за църква. Защо ви разказвам всичко това? Проблемът в тази история е, че до някъде еклесията на Исус не е място за събиране. И не можеш да я опишеш с дума, която е място за събиране. Та дори и то да е на Господаря. И някак си църквата е избягала, несъзнателно най-вероятно, от идеята за общество до идеята за сграда, в която обществото се събира. И чудно ли е, че някои църкви не могат да съществуват, ако нямат сгради? Ами как да съществуват? Като църквата е описание на това общество в конкретната сграда. Нещо повече. Еклесията на Исус е събрание, то е движение от хора. Неограничено от сгради, неограничено от структура. Да, то си има своята духовна структура, своята духовна логика, своите много стриктни библейски вярвания. Но в крайна сметка си остава обществото на Христос. Защото ако контролирате мястото и направите симбиоза между църквата и сградата, както нашите думи правят, очевидно в толкова много езици, то тогава можете и да контролирате хората. Ако контролирате мястото, вие контролирате какво се проповядва на мястото. През 4-5 век има много малко Библии. До края на 4 век Библията все още е в процес на формиране. Не Стария завет, Новия завет. Канон е изяснен точно преди края на 4 век. И тогава да имаш цялото копие на Библията е означавало огромен куп свитъци, по някакъв начин съшити. Едни от най-ранните пълни копия на Библията, на латински, са някъде около 4-5 кг тежки. Налага се да дойдат хора, за да я дигнат и да я отворят, за да може свещеника да прочете. Налага се, понеже това са изключително скъпи книги, те да бъдат оковавани към олтарите с вериги и заключвани с катинари, за да не може никой да открадне, когато няма никой в църквата и да не може да откъсне някоя страница, защото не може да я възстановиш лесно. Едни от първите реформатори, говорихме за тях, които връщат хората към смисъл на това, което Библията получава, което Исус говори. Библейската вест за спасение са всъщност хора, които са уповавали точно на това. Словото трябва да достигне до вярващите. През 4 век Библията, след като е преведена на гръцки първоначално цялата, е преведена и на латински. Един много известен превод, който и до ден днешен се ползва. Превода Вулгата. През 9 век, няма 500 години по-късно, Кирил и Методий създават славянската писменост. Ей, това как хубаво го знаем ние като българи, но дали го знаем до край. Като те правят и първите преводи на части от Библията, учили сте го, но те го правят не за да направят България, макар че има политика във всяко нещо. Тези двамата го правят, за да може Библията да я има на език, който се говори. Различен от латинския, различен от гръцкия, различен от еврейския. И понеже този език няма своя азбука, те правят азбуката, за да може да изразят това, което Библията говори, богослужебните книги. И биват преследвани за това нещо. 1000 години по-късно, 1871, ако 865 година е важна, 1871 е в основата на изграждането на съвременния български език с още един такъв превод. Първия на съвременен български език. Първото всъщност цялостно издание на Библията в една книга на български език. Ревизирани издания на това четем и до ден днешен. Има, разбира се, и нови преводи. Това издание е известно под името Славейковата Библия. Тоест, вижте, на 2 пъти в историята на България Божието Слово е изиграло не ключов, повратен момент. Ние нямаше да бъдем, ако това не е станало. По времето на Кирил и Методий, края на османското робство. И ние дължим това, че имаме Библията на български език, на вярата и на разбирането на такива хора, като тях двамата, Кирил и Методий, като
Патриарх Евтимий, като Паисий Хилендарски, като Неофит Рилски, Петко Славейков, много други. Това са реформатори. Ще кажете, обърнахме го на политика. Нека ви разкажа една история за човек, за когото може и да не знаете много. Един от тези реформатори, човек на име Уилям Тиндейл. Не знам колко от вас са чували това име. Той е живял, той е бил съвременник на хората, с които започнахме днес. Живял е през 16 век, роден е през 1494 година, ще кажете, и много далече. Наричан е бащата на английската Библия. Вулгата, латинската версия от 4 век, има Библия на старославянски от 9 век, ама кой чете старославянски, само хора като нас, не помага на англоговорящите. И с времето много по-малко хора говорят латински, така че, особено в районите извън влиянието на Рим, Библията я няма. Няма как да я чуеш, няма как да я прочетеш. Този човек, Уилям Тиндейл, му хрумва гениална идея. Той се пита, ще кажете, това не е ли стандартно мислене, в това време не е. Той се пита, не е ли добре хората да разбират какво пише в Библията сами? Да могат да четат и да разбират. Той живее в Англия и решава да преведе Библията сам. Брилянтен учен е иначе, но прави немислимото. Вместо да вземе латинската Библия и да я тълкува, той се връща към оригиналните езици и се опитва сам да преведе Библията на английски от гръцки и от иврит. И по този начин разтърсва познатия религиозен свят, защото открива неща и ги превежда на английски език, както ги среща на гръцки, и те са много различни от това, което църквата прави. И църковните лидери са силно притеснени, защото си казва, чакай малко, ако обикновените хора имат достъп до цялата Библия, това докъде ще доведе, всеки ще почне си да тълкува както иска, ще бъде разрушено богословието на Библията, затова го арестуват и той е изправен пред епископите в Англия да отговаря за действията си. С възможно наказание смъртна присъда. И това са страховити хора, които в тази култура държали властта наистина върху живота и смъртта. И ето какво им казва той. Това е буквален запис от онзи съдебен процес, който го заплашва, че ако продължава да превежда, това ще му коства живота. Той им казва така: за това, в което ме обвинявате, не само не се чувствам виновен, но ако Бог пощади живота ми, ще направя така, че дори и момчето, което върви след плуга на нивата, да знае повече от писанията, отколкото вие. Това им отговаря. Искам и момчето, което дори оре нивата, да може да чете Библията на собствения си език и да знае толкова, колкото знаеш и ти. Разминава му се, между другото, някакси, дори и при тези отговори, защото го освобождават и тогава през 1524 година, вижте това време, 25-24, той напуска Англия и отива в Германия, защото живота му е застрашен. По това време в Германия вече има печатарски преси, като пресата на Гутенберг. Всъщност, не знам дали знаете, но първата изобщо книга в историята на човечеството, отпечатана на печатна преса, е Библията. Само че на латински. Което не е много полезно, защото малко хора четат латински. Тя е предимно за учените, предимно за онези, които знаят как да боравят с нея. Повечето хора са неграмотни. Уилям Тиндейл бяга в Германия и започва да поръчва в печат малки копия от Новия завет на английски и почва да ги вкарва нелегално обратно в страната си. Колко от вас помнят времето, когато в България не можеше да си купиш Библия и трябваше нелегално да я вкараш от някъде на български? Помните ли? Ай. За хората зад екран изключително малко ръце. Ние трябва да поговорим малко за история, хора. Вие трябва да знаете за онези времена, в които Библията я нямаше, беше опасно да я притежаваш. Ако я намерят от дома ти, можеха да те арестуват, да те интернират, да загубиш работата си, най-малкото да те пратят да те изселят на друго място от България. И тогава Библията се внасяше нелегално. Печаташе се извън България, набираше се, тогава нямаше компютри по един особен начин и беше нещо толкова ценно. Няма да забравя първата ми Библия. Може би едно от най-ценните неща в живота ми. Те я конфискуваха преди един обиск. Връщам се на Тиндейл. Той започва да вкарва обратно копия на Новия завет на английски в страната си и хората почват да го четат. В крайна сметка е предаден от един приятел. Съдят го, върнат в Англия, осъждат го, завързват го на стълб, слагат му въже на врата и го усукват отзад докато умре и след това изгарят тялото му за назидание. Сега, защо ви разказвам тази история? Има няколко неща, които са доста по-различно преведени в превода на Библията на този Уилям Тиндейл от 1524 година. И едно от най-отспорваните е, че той превежда думата църква като конгрегация, като общество,
като еклесия. Не използва стандартната дума църква за онова време. 100 години по-късно, 1611 година, в Англия наистина ще се появи превод на английски, небезизвестният превод на крал Джеймс от 1611. И когато го правят, ще се породи един спор при преводачите. Как да преведат думата еклесия? Дали ще го преведат както го е направил Уилям Тиндейл, като общество, или ще използват думата, която се използва навсякъде в империята, думата church, кирхе, църква. И събранието и конгрегацията загубват гласуването. И думата остава и до ден днешен. Питах ви миналия път, какво разбирате, когато чуете думата църква? И добавих, какво разбирате, когато някой каже моята църква? Нашата църква. Позволете ми за няколко минути на края на тази проповед да кажа няколко думи върху основата на тая дума. Първият път, когато думата еклесия се появява в Новия Завет, тя е в устните на Исус, Божия Син. От този много познат пасаж, който четем не случайно 2 недели подред. И ако сте израснали в църква, го знаете почти на Исус. Исус е с учениците си. Дадена околност. Уточнено е къде е. В един момент им задава въпрос: какво се говори на улицата за мене? Какво казват хората за мене? Кой казват хората, че съм аз? И те изброяват. Едни казват това, други казват това. Йоан Кръстител, Илия, някой от пророците, Еремия. Добре, казва Исус, а вие, които сте с мене от доста време, вие какво мислите? С други думи, ако някой попита вас, вие какво ще кажете? Първият, който решава да отговори, знаете, е Симон Петър. Ти си Христос, Син на живия Бог. Ти си Месията, ти си Бог. Исус му казва: блажен си, Симоне, сине Йонов. Първо Петър ще почне да се нарича Петър скала, на която нещо се съгради. Симоне, сине Йонов, защото плът и кръв, умът ти, образованието ти, човешкото ти познание, интуицията ти, разбирайте, не са ти открили това. Но моя Отец, който е на небесата. С други думи, Симоне, ти си умен, но не си чак толкова умен. Това ти е разкрито от баща ми на небето. Това се разбира вътре. Това не се заучава и така. За да можеш да умреш за него, трябва да си убеден в него. За да си убеден в него, трябва да си го почувства, да си го повярва, да е част от съзнанието ти. И тогава Исус се усмихва и знам ли, представям си как си слага ръката на рамото на Петър и му казва: променям името ти. От тук натам ти ще казваш Камен. Петър, скалата. Това значи думата на гръцки. Казвам ти, че ти си Петър и на тая скала, игра на думи. Казваш се Камен и върху този камък, така звучи, ще се градя моята еклесия. Исус нарича онези, които ще бъдат изградени в общение, за което е казано нещо още по-интересно надолу. И портите на Хадес, на Ада, няма да я надвият. Моята еклесия. Ще изградя моята еклесия, моето събрание, моето движение. Хора, които ще се съберат в моето име, за да обявят пристигането на моето царство. И вътре в сърцата си ще обявят покана, защото ще го знаят, че е възможно, че може да се постигне само с покаяние. Ще обявят покана от мое име, който е на тая земя, е готов да ме приеме в сърцето си. Всеки мъж, всяка жена, сътворени в образа на Бог, да участват в това царство, да участват в това събрание. И портите на Хадес няма да я преодолеят. С други думи, нищо няма да може да го спре. Дори и смъртта. Нещо повече, то ще е гаранция за преминаване в живот. 8 глави по-късно Исус ще предскаже унищожаването на най-свещената сграда в света. Храма в Йерусалим, който около 40 години по-късно е разрушен и все още не е възстановен. Исус не говореше за сграда. Аз ще изградя моята еклесия. Нямаше нищо общо с сграда. Никога не е имало и никога няма да има.
с или без сграда, тя ще остане на място, на което не може да бъде засегната, не може да бъде унищожена, може да бъде мъчена, може да бъде изтезавана, може да бъде убивана тук на земята, но в основата си тя е вечна, както и Бог е вечен. 4 глави по-късно Исус ще каже: искам да отидете по целия свят. Това е след тия 8, значи 12 по-късно от този текст. Искам да отидете по целия свят и да поканите хората да се присъединят към моето събрание, към моето общение, към моето движение. И вие ще сте ходещото, говорещото представяне на вашия цар на земята и аз ще бъда с вас всеки ден до свършека на века. Какво означава моята еклесия? Години по-късно апостол Павел ще дойде до разбиране на тази идея и ще я развие още малко и ще подчертае нещо много важно на християните. Ще пише до църквата в Коринт и в един момент ще им се даде въпроса: вие не знаете ли, че сте храм на Бога и че Божия дух живее във вас? Не знаете ли, че сте еклесията на Бога и че Божия дух живее във вас? Коринт е град пълен с храмове. Павел казва: ти си свещеното пространство. Сърцето ти, когато сте 2 или 3. И в това пространство би трябвало само Бог да живее. До там, че хората да го усетят, само когато се приближат. Да го усетят, щом отвориш устата си, или да го усетят, когато не отвориш устата си. Две неща важни. Сестри и братя, ние сме част от нещо голямо. Нещо наистина значимо в тая вселена. Онова, което Бог нарече моето събрание. Ти си част от нещо огромно. Ти не си част от някаква си баптистка църква някъде. Или 50-на, или конгрешанска, или православна, или католическа, или която и да е християнска църква. Ти не си просто частичка, брънка от нещо малко. Ти си частичка от нещо велико, от нещо голямо. Нещо, за което Бог даде живота си, за да го изкупи. Събрание, което самия Исус нарича моя булка, моя невяста. Ще се върнем на това по-натам в серията. И църквата е голяма работа. Не можем да го приемем за даденост. Не става въпрос за сграда, не става въпрос за деноминация. А това да бъдеш част от еклесия означава да бъдеш част и от страданията й. Не е без значение за какво човек е готов да умре. Това би бил интересен въпросник, ако го пусна тая сутрин. Да пишете 1, 2, 3 неща. Поне 3 неща, за които сте готови да умрете. Какво ще напишеш? Убеждението, че кръщението е само по вяра, ще умреш ли заради него? Убеждението, че единственото ръководство за вярата и живота е писанието и че всеки има право да го чете на собствения си език, ще умреш ли за това? В какво сме готови ние, съвременната част от еклесия, да умрем? Кажете ми. Аз се чувствам слаб, чувствам се нищожен, когато гледам на какво дължа, в какви обувки сме стъпили на вярата. А връщайки се към Новия Завет, още по-тежки стават тези обувки. Ти си част от нещо велико. Ти си част от това, което Исус е нарекал моята еклесия. И да бъдеш част от него не се става лесно. Звучи лесно по-евангелски. Повярвай и ще бъдеш спасен. Но стойността на това приемане има тежестта на Христовата кръв, пролята на Голгота. Това ще направим след малко, ще спомним за нея. Ти си купен с такава цена, каквато никой не би платил за тебе на тая земя, освен Христос. Ти и аз сме част от нещо грандиозно. Което ме води и до второто, последно нещо, което ще кажа днес. Хората съдят по теб и по мен какво е еклесията. Повтарям го за 3 път, знам. Не съм си загубил бележките. Ти и аз сме ходеща картина. Жива холограма. Говорещи храмове. Въплатена доктрина на това какво е еклесията. Хората намират, хората разбират, хората преценяват, хората се допират до църквата на Христос, когато се допират до тебе. Така ли е? Казах го и миналата седмица, пак ще го повторя днес. Каква версия на църквата сме аз и ти? Какво четат духовните компютри на хората, когато прочетат нашия диск, нашия файл, твоя файл, моя файл?
Бих казал да се пазим от версии, които децентрализират или минимизират живота и учението на Исус. Ако видите църква, където Христос не е центъра, а центъра е нещо друго. Традиция, хваление, преживяване. Нищо лошо в тия неща. Но център е изместен. Бягайте от такава версия. Пазете се от всяка версия на църквата, която не държи Библията като единствения авторитет на вярата и живота. Пазете се от версия на църквата, в която свещеника ще ви посъветва: не го чети това, това не е за тебе, няма да го разбереш. Не, за тебе е. Хората са проляли кръвта си. Христос даде живота си, за да го имаш ти, тая вест. Пази се от версия на църква, която ти казва: не е за тебе, за учените, за уния, които разбират латински или старославянски. Пази се от всяка версия на нашата вяра, която ти говори за просперитет, която ти говори за християнство без страдание. Която ти говори, че показателя на вярата не е устояване срещу изкушения и страдания, а е богатство, здраве, израстване. Не е библейска тая версия. Каква версия обаче сме аз и ти? Защото ти и аз определяме как християнството изглежда. Ние ще продължим с тези размисли върху църквата. Вече в малко по-друга светлина. Начина, по който църквата реагира на определени ситуации, след като вече е родена. Даже си мисля, може би другата неделя, ще се върнем на раждането на църквата. На рождения ден на църквата. Има определен ден в годината, в който го празнуваме, но ние сме баптисти, ние не признаваме много в такива празници. Затова ще си го празнуваме, когато си искаме. И ще бъде следващата неделя. Кален ви на рождения ден на църквата следващата неделя. Нека наведем глава за молитва. Диди, би ли дошла да ни водиш молитва? Благодарни сме ти за това, че ти ни напомняш и днес кои сме и какво си създал във всеки един от нас. Благодарни сме ти, Господи, за това, че ти си ни направил твоята църква. И молбата ни към теб наистина е: помогни ни, Господи, достойно да живеем този живот, така че да бъдем благословение, така че да бъдем твоята светлина, така че да показваме твоята любов, така че да може наистина верни да ти бъдем и да вижда света в нас, тебе. Благодарим ти, Господи, за това, че ти си центъра на нашата вяра. Ти си този, който е истинския пастир на твоята църква. И ние всички искаме теб да следваме в живота си. Моля те, благослови ни, бъди заедно с нас. Благодарим ти сега и за Господната трапеза, която е пред нас, която ни напомня точно за теб и за всичко, което си направил, за да ни направиш твоята църква, за кръвта, която проля, за живота, който даде. И славата ни към теб е огромна, защото ти си жив. Възкръсна и сега си жив. И те прославяме и за духа утешителя, който изпрати душите и сърцата ни. И привилегията, която имаме, да имаме Божието присъствие с нас. Помогни ни да го търсим, помогни ни да искаме да се изпълваме с духа ти и да живеем живот, който показва плода на духа, който и четахме в началото на службата. Любов, радост, мир, дълготърпение, милост, милосърдие. Защото знаем, че против такива неща няма закон. Покланяме ти се, Господи, и ти благодарим. Амин.